И видях, че за съжаление сме на челните позиции в черната статистика. Имам някаква популярност в публичното пространство. Не е било плюс. На 13 заминах за Италия. Давай модел. Майка ми пълен абсурд. Беше страшно строг родител. То се ходеше на състезания по английски, по математика. Успеха беше 6:00. Ходеше се на балет. Стриктна история. Строго семейство. Гордостта, ако му тази дума малко ми е странна, ама да, аз не знам дали се гордея със себе си, но да, може би корицата на Вог, това с което повечето хора ме знаят. Когато стана баба, имам внуци, тогава ще си почивам и ще стоя и ще се радвам на всичките си успехи, разказвайки ги на внуците ми. Когато се върнах в България, заради моята любов Александър Кадиев, за което предполагам, че ще се поговорим, няма как. Някой като ми каже, това не може да стане. Това е най-голямата мотивация. Мале, ще изрина света. Аз плаках. Здравейте и добре дошли в новия епизод на Behind the Buzz. Днес моя гост е Ивелина Чоева. Ивче, благодаря ти, че си тук, че прие нашата покана. Благодаря за поканата. Супер се чувствам при вас. Ние вече по домова книга ще почвам да ни базикат, че ви каниме. Да. Но, въпреки това, повода да те поканим далеч не е някакви други отношения с личните ти отношения. Всъщност идеята беше да разберем малко повече какво всъщност прави Ивелина Чоева, защото всички те познават по някакви други обстоятелства, пък ние вярваме, че твоя професионализъм и уменията, които имаш, далеч не са за подценяване. Точно всъщност почвам с, може би, нещо, което най-много ние припознаваме, тъй като каузата, която стои зад него е страхотна. Това е, че ти си социален предприемач и създател на невероятно приложение, което помага на много дами, за съжаление на много дами. Mm-hmm. И както знаеш, ние в нашия подкаст се стараем да разберем какво стои мотивацията за всички успехи, привидно успехи и колко е бил трънлив пътя да стигнем до там. Затова ще се радвам, ако ни споделиш малко повече за приложението. Започвам, да. Приложението, идеята дойде през 2018 година. Всъщност тогава две мои много близки приятелки бяха, аз не обичам да използвам думата жертви, но бяха във връзки, в които имаше доста сериозно домашно насилие. И тогава аз живях в Лондон. Бяхме на една вечеря така приятели и си говорихме какво можем да направим, как да им помогнем, защото може би сте запознати, че в такъв тип случай това да седнеш и да говориш с приятелката си, айде остави го тоя, нали, така нататък, не работи. Психиката е много по-различна. Човека има различни виждания, въобще целият му свят не е такъв, какъвто по принцип би бил. И в този ред на мислейки се всъщност как да им помогнем, аз бях гледала в интернет така да се образовам, образно казано, какво трябва да се направи, как да се говори, с кого да се свържа, и всъщност намерих едни 10 страници в Google, които много информация, ама нищо не казва тая информация. Безполезна, Безполезна, има, да, пък не няма. Има я, но нищо, няма списък с стъпки, няма конструкция цялото нещо. И в този момент си викам, да видя какво се случва в така клета майка България. И видях, че за съжаление сме на челните позиции в черната статистика. И това ме ядоса. Като млад човек и гражданин на света, бих казала, ме ядоса това нещо. И реших, че е време да дам обратно на обществото и по някакъв начин да съм полезна. И личната ми история с моите приятелки, слава Богу, аз не съм била в такава ситуация, още повече ме мотивира. Свързах се с всички институции, с частни организации, държавни, други НПО-та, каквото се сечеш, юристи, психолози, всичко.
И първо трябваше да е сайт. След това обаче си казах, живеем в времена, на технологични времена, всички си сме постоянно на телефоните си, искам да е буквално с 2 клика всичко да става. От това да намериш информация, да минеш през тест, подготвен от психолог, защото осъзнаването често е най-сложното нещо в такива случаи, до това да имаш буквално 3 бутона, с които да се свържеш с точните хора и организации, които ти трябват в съответната държава. И година по-късно всъщност, след разработка първоначално с английски екип, тъй като аз тогава живях в Лондон, не ми хареса какво направиха, върнах се в България, събрах страхотен екип от професионалисти и с тях IT-та, психолози, юристи, всички така се събрахме дружно и случихме приложението за теб, което е абсолютно безплатно, както за iOS, така и за Android. Една година по-късно всъщност с помощта на White Ribbon, която е най-голямата организация в света, която се бори с домашното насилие. Реализирахме проекта и в Украйна с помощта на правителството там. Това се случи малко преди войната. И в момента го разработваме за Щатите вече доста дълго време. То е готово, но чисто легално има някои неща, които, знаете, там е малко по-сложно и тромаво. Да. И общо взето така се развива приложението. В момента тази година за първи път успяхме да съберем екип, който да дава безплатни психологически и консултации с юристи. Така че поемаме директно дела, извеждаме си ги до край и бих казала, че до сега, слава Богу, който и случай да сме хванали, има хепи енд, така че съм доволна. Продължаваме. Аз самия, честно казано, възхищавам се, защото това да си избереш кауза, без значение каква е, особено когато е толкова значима. В повечето случаи хората са водени от това да се предпазат или по пътя, който те са минали, а ти си взела решение това да го направиш абсолютно водена от желанието да дадеш нещо, както ти каза, защото си приемала, че явно си получила не малко насреща и това е страхотно. Обаче за мен тук настава и момента, в който всички ще кажат, много организации помагат, много има какви ли не НПО-та, асоциации, които помагат за какво ли не. Накрая на деня дори моето лично мнение, за съжаление, е такова, че те работят на корпоративен принцип. Нормално е, че хората, които се занимават с социално предприемачество и те са длъжни да изкарват пари поне за прехраната си и за някакви базови неща, но в България масово схващането е, че това са места, които се финансират по някакви кофти начини и накрая не се случва нищо. Даже едно изречение, всеобщо мнение за НПО-тата. При мен тук обаче е различно, защото за щастие имам възможност да имам други професионални развития и още в началото си казах, че аз от това нещо пари не искам да изкарвам. Аз до преди 6 месеца финансирах абсолютно сама от началото до преди 6 месеца. Всъщност преди 6 месеца получих първото си финансиране и първия голям бизнес, който застана зад каузата и въобще за всичко, което прави сдружението. Нито съм на заплата, всичко е изкарано в регистъра, може да се види. Да. Аз 1 лев не съм взела оттам и не ми е това целта. Да. А защо тогава и в България в крайна сметка имат всякакви бизнеси? Малки, средни, големи, такива, които могат да припознаят каузата. Защо никой толкова време отне всъщност някой да повярва и да се включи и да удари едно рамо? Защото това е голям проект, каквото и си говорим. Аз съм убеден, че понеже ние като ежедневни ползватели на приложения сме свикнали, че това е нещо безплатно или струва някакви стотинки в най-лошия случай. Обаче разработката, подготовката, дизайна, функционалност и поддръжката след ние това постоянно вкарваме нови функционалности. Ами защо? Преди 5 години, когато се свързвах с частни бизнеси, отговора беше: Мацка, много ти е готина кампанията, ама малко ни е такава
тъмничка темата, не искаме да се асоциираме и така нататък. Трудно беше. Наистина беше трудно да... Хората се радваха, че го има, супер много готино, обаче не искаме да се асоциираме с тази тема. И всъщност няма как да не я спомена, че съм страшно благодарна на Derma Acti Pepsi България, защото това са единствените фирми и големи бизнеси, които буквално с 2 телефонни разговора, аз им казах: хора, имам нужда от това, трябва да го направим, защото е важно. И без много да се обяснявам, даже не ми искаха някакви, кой знае какви обяснения. Те го приеха за тяхна кауза и всъщност така преди 6 месеца влезнаха в цялото това нещо и ни помогнаха. Всъщност без тази подкрепа аз нямаше да мога да поема разходите нито по делата, нито по психологичната помощ, нито щяхме да завършим случаите, които бяхме започнали, или пък да направим апдейта, който всъщност направихме наскоро. Аз се надявам и по-скоро вярвам, че най-накрая и бизнеса, и обществото сме готови да заставаме и до мрачните теми и стига вече сме носили розовици очила, защото това е тема, която със сигурност не е приятна, обаче тя се случва. Не, но съществува, да. И аз съм щастлива, че в последно време доста се говори. Медиите също много обръщат внимание. И аз съм си постоянно с розовите очила и въпреки, че съм чувала хиляди пъти не, знаех, че ще дойде момент, в който някой ще препознае това, което е важно за мен и ще стане важно и за него или тях или нея. И то се случи и вярвам, че вървим към някаква по-добра въобще светлина в тунела. Да. Тук е момента да насърчиме всъщност всички бизнеси, ако някой ни гледа и иска да се включи. Ще ви оставим контакти, може да ни пишете и на нас. Веднага ще ви свържем с Ива и ще можете да помогнете да се включите, като тук не говорим само за пари, аз съм убеден, че може да се включат с какво ли не е друго. Да, със сигурност не е само паричната част важна, така че отворена съм за всякакви предложения и всичко, което би било полезно. Добре дошло. Надявам се, че хората ще ни помогнат, защото това са важни неща. Слагам се обаче розовите очила, защото темата наистина е такава полюсна, но много хората всъщност не знаят, че ти работиш от 13 годишна, защото тяхната представя ти си много красиво момиче, което се разхожда най-вероятно някакви хубави места. Да. Което може би не е лъжа, но освен това има и друга част от действителността. Разкажи ни, всъщност ти започваш професионалния си живот на 13 в един сектор, който експлоатира младите красиви хора. Експлоатира, добре. Експлоатира, минали експлоатация. Това е машина за, в крайна сметка, за продажба. Така да, ма никой не ме е накарал на сила. Не, напротив, това е абсолютно осъзнато. При това на 13 най-малкото вашите са имали някакси пръст в цялото решение, може би. Да, майка ми беше много против. Добре, започнем от там, че всъщност за какво говориш. На 13 заминах за Италия и всъщност това беше първия ми моделски ангажимент с договор и така професионално. Как се случи? Аз винаги съм стърчала над всички. Това е ясно до ден днешен. И имаше една приятелка на майка ми, кака Ани, така и виках. И тя сега Миме, Мария се казва майка ми, Миме, айде, виж Ивето, как върви височка, хубавка, давай модел. Майка ми пълен абсурд, беше страшно строг родител. То се ходеше на състезания по английски, по математика, успеха беше 6:00, ходеше се на балет. Стриктна история. Строго семейство. Да. И майка ми, това дъщеря ми модел, пълен абсурд, няма как да стане, докато в един момент всъщност не я убедихме дружно с кака Ани. Значи специални поздравления кака Ани. Да. И дойдох на кастинг в София, аз съм от Хасково. Дойдох на кастинг в една от агенциите и буквално няколко седмици по-късно букера тогава Тихомир Белегански звъна и каза ми: Ива, имаме предложение за ели какъв си ангажимент в Италия, след това в Истанбул, след това в Азия, след това и то така си стана. Идеята тук обаче, всъщност проблема беше, че аз бях на училище. И единственият вариант това да се случи, защото те във всяка държава са ти по 3 месеца договорите, трябваше да мина на самостоятелна форма на обучение.
И майка ми излезнаха 3 херпеса, като й го казвам това нещо. Ама не буквално беше така. И как така на самостоятелна форма на обучение, че нищо няма да учиш там в тия среди, нали всички знаем какво представите какви са, да. Да, точно така. И каза, добре, окей, пускам те, експлорвая тая опция, ако ти е интересно. На мен, моята идея тогава беше, само отварям скоба, не беше да стана топ модел. Мен ми се искаше да изляза от малкия град. Беше ми вече скучно. Съучениците ми бяха скучни. Не, много са готини, ама просто знаех, че има нещо още там и исках друго ежедневие. Скука ми беше. Искаше да откриеш света всъщност. Да, исках скакичките. Нали. Все ми беше интересно скакичките и батковците. И до ден днешен така. Да. И така заминах. Условието беше успеха да е 6:00. В момента, в който стане 5:50, се спират пътуванията. Добра мотивация. Доста, да. И общо взето, какво? Ходих на кастинги, ходих на снимки, ходих на ревюта. Вечер така, съквартирантките ми излизат на бар. Аз съм на онлайн кол с учителката ми по английски или решавам някакви неща. След това се връщам в България на края на годината, за да си взема изпитите за съответния клас и така продължих до 18 годишна възраст, след което реших да запиша бакалавър. Изпуснах се сроковете за Америка, където много исках да уча в Asian Institute of Technology. Това ми беше мечтата. Изпуснах се сроковете. Втората ми опция беше Лондон. Приехаме и така се поустанових в Лондон. Спрях да пътувам чак толкова. Пак си пътувах, но това ми беше базата, защото все пак трябваше да ходя на лекции. Там няма такова... При тебе борбата през цялото време явно е била учене и моделска кариера под някаква форма. Да. Ами не, аз истината е, че ясно е това, че трябваше да се докажа на мама, на баба, на всички. Сега няма какво да се лъжем. Имаше го този аспект, но аз знаех, че в един момент ще ми омръзне да съм продукт. Защото моделството е супер, дава много, научи ме на страшно много. Въобще пътуванията, хората, с които се запознах, културите, с които се срещнах. Но вече почваше да ме омръзва това ставане, стоене, нали, коса, грим, чисто часове наред. Продукта, това дали аз да съм продукт, малко вече взимаше да ми омръзва. Исках да си използвам потенциал. Както се казва. И записах всъщност специалност бизнес и маркетинг, фокусиране върху модната индустрия, чрез които се надявах в последствие, когато тотално ми писне, да мога да мина от другата страна на модния бизнес и да мога да продължа да живея и да съществувам там и да се развивам, но по друг начин. Да. Има ли някакъв ангажимент, с който най-много се гордееш от времето ти на модел, някакъв бранд, който си мечтала, примерно да снимаш за него? Случило ли ти се по такава форма или беше по-скоро някакво предизвикателство, съчетано с това, че ще успея да докажа на мама, че мога да съм отличничка и да изкарвам пари за себе си по същото време? Гордостта, ако аз тази дума малко ми е странна, ама аз не знам дали се гордея със себе си, но може би корицата на Vogue, това с което повечето хора ме знаят. И свързват. И свързват. Това беше така, може би, пика на кариерата ми. Крехката. Иначе една от любимите ми кампании е също за Fendi, която снимахме в Дубай. Доста ангажименти съм имала в Финландия, което е много странно. Странно, не звучи като дестинация такава. Защото Ню Йорк, Париж, Милано, Лондон, това са обикновено местата, които се свързват. Но там пък се запознах с много готини хора. Имах и агенция, която беше в Хелзинки. И може би това, че завързах толкова приятелства там. Нямало някакви огромни кампании, които съм снимала в Финландия, но пък много приятели намерих там и затова ангажиментите, които съм имала там, са ми така... На сърце. На сърце са ми, да. Супер. Може би това е най-пристрастяващо според мен в тази професия, възможността да общуваш толкова много шарени и различни хора. Да, абсолютно.
Добре, попадаш, не попадаш, ами взимаш решението да продължиш с ученето и вече си базирана в Лондон, борейки се за това какъв ще е пътя, дали ще успеш да минеш зад камерата, образно казано, въпреки че в момента май си избрала да си... Точно това горе-долу. Прибягваш понякога и пред камерата, ама в настоящия момент, например. Тук съм. Но въпреки това от Лондон самото учене ти беше взела решение вече ще се занимаваш с маркетинг и искаше да си на 100% в модата или още се луташе чисто професионално? Не, това си беше моята индустрия. Със сигурност просто се чудех как. Как да се случи? Да, кое точно, защото той е много, ти знаеш, има много пътища, по които може да тръгнеш, може да работиш за определен бранд in-house, вътре в екипа, може да работиш в агенция, може да работиш в списания, може да работиш в креатив, има хиляди муви индустрията, филмовата. Има много възможности, но аз някакси пуснах се така малко по течението и опитвах от всичко. Общо взето много обичах да грабя. Той от ден днешен, като ми се даде определена възможност и винаги ми е интересно да я изследвам, да се поставя в някакви различни ситуации. Винаги научавам нещо. Когато, всъщност още докато работих, докато учих, започнах да работя с няколко бранда в Лондон. На фриленс принцип? На фриленс, да, супер на фриленс. Беше даже първите ми 2 работи тук в индустрията, да, бяха такива като за опит. Нали, не се... Абсолютно, да, просто да разбереш как става да, абсолютно. Това е експлоатация, абсолютно. Това си беше страшна експлоатация. Това е, в България ли му казваме, че крадеш за наят? На тази експлоатация българите си имаме приказка за това. Да. Доста си откраднах. И няма да се забравя всъщност първия път, когато получих някакъв вид финансово възнаграждение от нещото, което завършвах и всъщност беше извън това да съм модел. В една от първите, всъщност в първата фирма, в която ми плащаха някаква заплата. Не, че беше нещо вау, но все пак бях супер щастлива. Просто много бях щастлива. Надявам се, че поне тогава си почувствала гордо от себе си, въпреки че преди малко ми каза, че... Не, аз се гордея със себе си, ама не е такова... Не задълбавам много в тая емоция. Хепи съм, щастлива съм, обаче винаги вече е следващото. Което от една страна не е хубаво, защото толкова е забързан света, в който живеем, че малко трудно вече се радваме на успехите си, защото винаги има нещо утре. Сега съм при теб, утре знам, че имам още 3 неща и така до неделя и в понеделник. Да. Това, че живееме толкова динамично, за съжаление ние сме си го избрали. Е много хубаво, че си станала явно толкова осъзната, че да знаеш, че е и въпрос на избори, че можеш да се насладиш и на нещата, които си свършила сега, така че това е супер стъпка. Аз съм си казала, извиня, че те прекъсвам, когато стана баба, имам внуци, тогава ще си почивам и ще стоя и ще се радвам на всичките си успехи, разказвайки ги на внуците ми. Пожелаваме ти го абсолютно, защото това с бабинството всички твърдят, че е някакво екстремно емоция, преживяване и всичко останало. Така че стискаме палци и вярваме, че ще стане. Ще станат нещата. Аз вече съм си го визуализирала. Ти всъщност наскоро имаш рожден ден. Да. Беше много смешно. Аз много се смях, защото гледах стори. Първо, че ти звънях. Не ти честих рожден ден, като се обадих, защото си мислех, че е на следващ ден. След това видях сторито на Алекс, което ти бяха объркали тортата, което беше супер смешно. Отново и се шокирах се, защото аз знаех, че си млада, обаче не очаквах, че си толкова малка направо, а пък вече имаш толкова много опит всъщност, което е супер. Рано започнах на 13. Това е страхотно, защото пък виж колко много сега си пред останалите, имаш преднина. Да, има го този момент. Дава ми едно така самочувствие и преднина, точно както каза.
Абсолютно. Ти сега в момента се подвизаваш обаче отново в повече от една роля. Даже повече от 2 роли, по моя сметка. Може мога и повече да ги изкарам, ако се замисля повече. Но ти всъщност работиш в креатив отдела на едно от може би сигничър списанието в България, защото в България, за съжаление, не разполагаме с много списания. Инфлуенсър си също, но първо за списанието ни разкажеш какво правиш там, защото там си успяла да срещнеш тия двата свята, които си борила. Хем ученето и професионалните ти ангажименти от малка в общи линии. Да. Работя в Атика Ева. Това е издателството на списания Грация и Ева. Те са 2 топ списания. Не една, ами 2. Това е нещо, което страхотно е. Много съм щастлива от това, че имам възможността да работя нещо, което работя. Всъщност в какво се изразява работата ми, защото напоследък съм забелязала, че качвам някакви неща в Инстаграм. Хората вече се понаучиха, че разбраха, че работя в Грация и Ева, ама никой така и не разбра. То и аз не излезнах да кажа какво точно правя аз там, нали? Освен да репоствам някакви неща. Аз съм в креатив и в селс екипа. Най-просто казано, измислям концепции за клиенти, за брандове, реализираме ги, отделно с продажбите на реклама също се занимавам, новостите се следят, къде, какво, кога се случва и също така разработвам нови проекти, които списанието не апгрейдваме. В така апгрейд екипа му казваме ние. Когато има нещо ново, което ни хрумне и не се е правило в списанията или въобще в България, често се случва това, започваме да действаме по новите идеи. Когато има някакви проекти свързани с чужбина, също и с това се занимавам. И така, общо взето това правя. От Pinterest бордове за фотосесии, нали, елементарно да го кажа, от това да правя Pinterest бордове да събирам екипи, до това да продавам реклама. И накрая да оживее на корицата, освен всичко останало. И накрая да. Ами то, интересното е, че година преди да... Аз ще кажа сега и как стигнах до списанията. Аз точно това съм си подготвил следващото. Една година преди всъщност да започна да работя в екипа на Грация и Ева, покрай приложението, след като Forbes ме номинираха в 30 по 30 за социално предприемачество, Грация пък имат жена на годината, което сега организирам. Но всъщност тогава спечелих в категория, пак беше Айде, не знам, ти го организираш. Не, то всяка година си сменяме имената, но социална кауза или нещо от сорта. Беше пак в социалната тематика. Отново заради приложението станах жена на годината на Грация в тази категория. След което пък бях на корица на Грация. Нали? Вау, шок и ужас. И една година по-късно, какво се случва? Дойде един период, в който имах нужда от промяна. Аз се занимавах с някакви неща, но когато се върнах в България, заради моята любов Александър Каджиев, за което предполагам, че ще се поговорим, няма как. Пикантерийка. И когато се върнах, всъщност живота ми се промени. Аз напуснах работата си в Лондон. С COVID пък моделството тотално, нали? Спря, да. Да, и тръгнах да се занимавам с някакви различни неща, пак в тази сфера, но по едното време правих и свещи и вази. Да, под формата на женски тела, бюстове, вази, дупета. Беше много интересно. Но да, чеса откъде тръгнах. Че когато се прибрах, трябваше тотално да се променя живота. И кариерно, и... Всичко, да ти почваш от начало всъщност, да. И след Forbes жена на годината и търдадам, минаха тия неща и аз си казвам, трябва ми нещо ново, трябва ми, COVID вече поприключва. Бях поудяла, в къщи, едно и също. И влезнах в Jobs.bg. За голямо изненада на всички, защото предполагам, че хората си мислят, че така с 2 телефонни разговора стават нещата. Не е така. Аз влезнах в Jobs.bg. В продължение на 2 месеца общо взето търсих какво-що, ходих на интервюта и в един момент попаднах на интервю в Атика.
То, за съжаление, в този сектор е много Да. лимитирани си ти възможностите, ако искаш да се занимаваш с това. Тогава бяха отворили позиция за определен проект, който беше проект, който ще да се състои примерно 6 месеца. Им трябваше един екстра човек. Нямаше отворена постоянна позиция. Обаче аз бях готова. На всичко, супер ми само да звучеше. си останеш 6 там. месеца, ма естествено, няма проблем. Идвам, ще бачкам, всичко е точно. И отидох на интервю. 2 дни по-късно ми звънна интервюиращата и ми каза, Ива, много си готина, много ни харесват нещата, които си правила, смятаме, че ще си супер за екипа, само че проекта отпада. И аз съм така, как отпада? Аз вече се виждам. Ме харесахте вече? Да. И тя вика, нямаме сега отворена позиция, обаче айде, ще го измислим. Ела на някакви определени условия, определени часове и ако си паснем, ще видим в даден момент какво ще се случи. И на мен само това ми трябваше. И така, и вече 2 години съм си там. Виж как си направила всъщност по някакъв начин компромис ти, заради това, че водена от желанието да останеш и да преследваш това, за което си положила толкова усилия през годините, да си намериш мястото и тук в България, така че да го продължиш. Така че браво от мен, заради това, че повечето хора в днешно време се отказваме. Защото ти си го представил, примерно, че този проект поне ще те ангажира напълно, най-вероятно, че ще бъде много готино, екипа, ще се запознаеш с всички. Да, следващия момент, нали, те разочароват ужасно. Хората, както казват, нали, много често срещам въпроса, оле, какво е да работиш в модни списания и всички се представят някакво такова Емили ин Парис, само че, нали... Или дявола носи Прада, още по-страшно. Или дявола носи Прада, да, точно. Не е така, но да, няма да... Нека има мистика. Това е една магия, за мен е магия. Така че... Фешън и бюти генерално, според мен, се крепат благодарение на тази магия, защото целият сектор един път е воден от желанието да продава, втори път е воден от желанието за красотата или не знам кое от двете надделява всъщност, но въпреки това те върват ръка за ръка и това е много интересен момент, когато попаднеш зад кулисите, как се справяш да запазиш тази магия, защото хората знаят колко е гадно. Стоиш 20 часа на снимки. Това го знаят хората от индустрията. Хората, които гледат крайния продукт, не го знаят. Да, и реално резултатът е опасенията на майка ти преди хикс години, че ще попаднеш в някаква среда, където просто си много красива и ще сееш разкош и нищо повече няма да правиш. Да, точно. Много добре го описа. Да, това беше главното, но много съм щастлива с това, което правя и въобще, че имам възможност да съм там, където съм. И много хора ме разубеждаваха, майка ми включително, главният коментар, когато и казах прибирам се в България, беше, ма ти какво ще правиш тук? Как ще се развиваш тук? Аз не виждам как ще стане това. Може би съм наивна, но смятам, че след тези 4 години, където съм си в България, тук има много какво да се развива. Хубавото е, че липсват много неща, които ако имаш наблюдение от чужбина, може по страхотен начин да вкараш тук. И смятам, че има на къде нещата да стават по-хубави. Не е толкова лошо, колкото... Аз съм даже категорично на мнение, че въобще не е лошо, защото всичко се случва много по-лесно. И бързо, да. Най-малкото пример, който ни даде, смисъл 2 години е готово новата версия на приложението за лаунчване в Щатите и административно не можеш да се пребориш с машината, за да се случи. Докато точно с липсата на много и услуги и новости, които вече на други пазари и в други държави функционират, тук е много, виждайки ги един път, много лесно можеш да ги адаптираш и да блеснеш по-бързо. Да. Сега, разбира се, трябва да имаш и оная магия в себе си, дето да помогне за цялото нещо. Но въпреки това става много лесно. Добре, какви предизвикателства имаш? Защото ти пак само ни разказваш хубавата част. Оставам си с магията. Аз Има много предизвикателства. Няма какво да се лъжем. Предизвикателно ми е
понякога има моменти, в които не ми се случват нещата или не се случват така, както аз си ги представям. Работейки с много хора и с екипи, това да убедиш всъщност всички да са на твоя вайб и да се случат нещата както искаш е трудно. Често се случва да трябва да правя компромиси. Не със себе си, но да, професионално. С идеята, примерно, която си създал. Да. Но пък... Свикна ли да правиш компромиси? Много ми е трудно. Много ми е трудно. Има моменти, дето е така, стоя горе и ми текат сълзите, ама от яд, не от нещо, че съм тъжна, ама яд ме. Някой като ми каже, честно казвам, нещо много е странно. Някой като ми каже, това не може да стане. Това е най-голямата мотивация. Мале, ще изрина света, но това ще стане. Може да не е по точно начина, по който си го представям, но... Ще го реализираш. Да. Страшна мотивация ми е това. Сега обаче тук, ако някой слуша, дето ще иска някакви неща от мен, нали, имам си лимити, хора, плиз, нали, не е нужно. Добре, в такъв случай компромиси явно си се научила. Компромиси, да. Другото, което често се случва, че така България и българския пазар много често, знаеш, сме няколко години назад. И това също е даден вид пречка, защото аз и ние като екип в Грация Ева, както и аз за моя личен бранд се старая да съм много чуждици използвам, за което се извинявам. Ние нямаме тук лимит, така че няма проблем. Да съм up to date с... ако щеш, дори не само с трендовете, но с всичко, което се случва в света. И обществени въпроси, и модни, какви ли не, всякакви. Но когато те не са достигнали до масата тук, е малко по-трудно да се лансират. Влизаш в ролята на преводач. Да. И това е много енергия консумира. Така е. По-сложно е, но пък отново, обръщайки го през розовата призма, е още по-сладко, когато се случи. Успял си да преведеш, успял си да убедиш и успял си да го реализираш. Пак казвам, не винаги се случва. И накрая пък, ако се окаже работещо, вече съвсем удовлетворението. Тогава вече, задно салто, два шпагата. Да, абсолютно. Да, интересно е. Аз много ръчкам отзад, защото това с компромисите и с постигането на резултати никой наистина не си дава сметка. И в повечето случаи ти сама каза как си намерила работата. Убеден съм, че всички си представят, че ти си помолила Катето, Сашо или който и да било там от популярните хора, които вече познаваш под някаква форма, да завъртат два телефона, защото ние живеем с стигмата, че в България всичко се случва с връзки, имам човек тук, имам човек там. А то всъщност истината според мен е, че просто България много лесно можеш да намериш правилните хора, които да стигнеш до тях и вече ако се представиш добре, след това можеш да ти се случи всичко, каквото искаш. На мен ми беше много важно да избягам от това, че ясно е на всички нещо, което се така циркулираше около мен, жената на Сашо. Но чисто професионално за мен беше страшно важно да избягам от това. И не е като да не сме водили разговори на темата, когато казах, че искам да правя нещо ново и да отида в някоя нова за мен посока, но бях абсолютно категорична, че аз ще си ходя по интервюта и те ще ме вземат заради това, мен. което си ти, да. Ако не съм им окей, няма проблем. Следващия... В интерес на истината, в последствие, когато съм си говорила с екипа и шефовете ми, това, че по някакъв начин имам някаква популярност в публичното пространство, не е било плюс. Дори ги е притеснявало.
Тук отново ти всъщност плащаш една цена за това, че човек, който си избрала да бъде до тебе, е популярен и толкова разпознаваем, колкото е. Да. Така че то в тази ми работа, по-скоро дори в началото, сега вече няма проблеми естествено, но докато ме опознае екипа и така нататък, имало е притеснения. Не, аз сега разбирам. Никой не ми е казвал тогава, но по-скоро като съм отишла на интервю и те виждат имената в JobsBG, като съм аплайнала с CV-то и какво Ивелина Чоева? Ама това не е ли на Сашо Каджиев жена му? Къде ми идва тук на ужас? И да, не винаги е позитив. Въпреки, че не мога да отрека, разбира се, че съм си взела и позитивите. Няма какво да се лъжем. Отиваш в заведение, където има гръбга опашка, веднага ще намери една масичка. Не винаги, но да, и аз не смятам, че има нищо лошо в това и няма да се извинявам за това нещо. Защото използвам си когато ми е нужно и когато имам възможност и когато е по правилния начин. Смятам, че е супер това социално влияние, въобще обществено, да се използва. Както го правя и за приложението, и за мои лични, разбира се, нужди. Но тук не смятам, че става въпрос за връзки, звъни на то, звъни на ония. Аз си създавам индивидуални отношения, както с теб, така и с други хора. И всъщност просто се стигна до момента, в който това, че Сашо ми е мъж, вече никой не го интересува. Да, защото всъщност в най-хубавия... Саша, ако гледаш това сега, страхотен си заради теб е всичко, любими мои, обичам те. Но, да. Това да светиш с отразена светлина е много кофти преживяване, според мен. Много е гадно. Да, много е гадно. И амбицията, която събужда в хората, когато им се налага, защото дори с Сашо всъщност си говорихме точно за това, защото и той е бил в тази ситуация. Нали? Той пък с майка му още по-зле. Именно. Докато ти доста по-бързо и безболезнено мисля, че премина през този период, за да може да си отвоюваш твоето си място и да не си просто половинката до него, въпреки че със сигурност ти е коствало и усилия, и нерви, и някакви нелепи ситуации, съм убеден през времето. Да, има го и това, но аз съм реално половинката до Сашо Каджиев и аз съм много хепи от този факт. Нямам проблем с това, но за мен беше важно не това да излезе от моето, как да кажа, аурата ми. Нека хората да ме свързват с това. То е така, то е истина. Аз не го крия, никой не го крие. Ние сме супер щастливи от този факт. Но аз не съм само това. Ти си отделен човек, в крайна сметка. И си имам своите неща, които се движат, своите интереси, които са крайно разграничени от него и това е едно от страхотните неща в нашата връзка, че всеки си има професионален път, всеки си има различни неща, с които се занимава. Да, подкрепяме се, но никой не зависи от другия. Което е много ценно всъщност. И ни е интересно вечер да си обсъдим на него как са му минали снимките в телевизията, аз какви проблеми съм имала в редакцията или с кой клиент какво е станало и така нататък. И хем не се припокриват понякога нещата, хем пък всеки си бута върви по собствения път. Да. И се радваме един за друг. Добре, но от твоята амплуа, обаче, освен в списанието, остава... Не знам дали се е превърнало част от продължение, естествено, на модната кариера и на това, че си имал хубаво съдържание за социалните мрежи. Ти там си позиционирана и като професионалист, и като инфлуенсър, и като половинката на Сашо, и като всичко. Да, аз още не мога да го направя тази социална мрежа. Знаеш ли, като го каза, извинявам се, че те прекъсвам, знаеш ли колко пъти съм гледала профили, такива, дето са, знаете, супер наредени, красиви, концептуални, с цветовете и всичко. И съм си казала, аз искам моят профил така да изглежда, ама то е невъзможно. При мен така поне. То не е нужно според мен. Да, но на мен много ми харесва, обаче просто се оказа, че имам различни версии на себе си и не искам пък да спирам да споделям за едното нещо, за да може профилът ми да изглежда така само за другото ми амплуа или така нататък, но
Да. Това, че всеки е... Аз се връщам се, защото реално това е някакъв вид автентичност отново. И може би наистина този сезон с всичките ни гости си говорим за това колко е ценно да бъдеш автентичен всеки през неговата призма, но правейки един хубав профил, това в общи линии е свързано, в смисъл, ти го правиш професионално. А пък това все пак е някакъв вид отражение твое и е, поред мен е нормално да има творчески хаос. Си била на почивка на хубаво място и си качила нещо красиво или че ти се е случило нещо професионално, с което пък се гордееш, че си успяла да минеш по този път и е станало красиво или просто искаш да го покажеш всъщност. Не е нужно даже да се гордееш, просто искаш да го покажеш. Да, сега вече го приемам като плюс, отколкото като минус. Защото... Петантична ли си всъщност? Опитвам се. По природа не си така ли? Или... Не, просто ми е сложно да споделям всичко в социалните мрежи. Още се опитвам да се пречупя с това. По-скоро аз съм автентична във всичко, което качвам, но ми се иска да споделям още повече. Но ми е трудно да допусна чак. То не е и нужно. Хем ми се иска, обаче в същото време се слагам една спирачка, имам идеи, какво мога, примерно днеска ми се е случило нещо и искам да го споделя, обаче после се спирам, но пък за момента се чувствам комфортно така както е и смятам, че е по-добре в комфорта си да бъда автентична, отколкото да изляза може би от този комфорт, какво и колко споделям и да се превърна в нещо, което не съм или да трябва да сложа някаква маска, което няма смисъл. Да. Така че за сега това е което... Чисто като, понеже твой профил е сравнително голям, ние като професионалисти и аз и ти в случая знаем, че това е важно за брандовете. Как влияеш на аудиторията според тебе? В смисъл, има ли нещо, което ти самата смяташ, че е сигничър, защото знаеш, че всеки, който се подвизава в социалните мрежи, иска или поне за себе си е избрал едно нещо, в което вярва, че как да кажа, добър, силен, най-много въздейства на хората. Примерно мамините профили, всички лесно ги разпознаваме, нали? Да. Памперси, локации подходящи за деца, почивки с деца и какво ли не е друго. Да. Старая се в съдържанието, което споделям, винаги да има доза, по-голямата част е това, което и ти каза, автентичност. Ако надявам се така да го чете и аудиторията. Примерно, когато снимам дори да са рекламни рилове и постове, много съм намалила обработката дори от към цветове и гледам да изглежда максимално както е. И вече доста бягам от това всичко да е подредено, да е направено, да е сложено, защото по себе си съдя, когато аз също цъкам в TikTok и в Instagram. И когато видя примерно някаква мацка, там си е така на селфи мод си прави нещо на косата или... мога ли да се асоциирам аз с него? Винаги се питам, снимайки нещо, може ли човекът, който ще го гледа, аудиторията ще се асоциира ли с него? Тя ще може ли да си направи косата по начина, по който аз го правя? Трябва да може. Трябва да е постижимо. Нали? Ясно е, че има магия, ясно е, че има някаква мистика в цялото нещо, но се старая да е минимално обработено и да минимализирам тежестта на прекалено красивите и идеални неща. Знаеш, че за съжаление социалните мрежи много ни разбиват представите за това как водиме животите си, какво правиме и заради това дори всъщност подобни формати като нашия много странно, но показваме хората по-близко до ежедневния им образ, отколкото до образа, който са свикнали те самите да си слагат и това е страхотно, че ти самата си избрала тази посока за себе си, защото виждаме много популярни личности, защото ти си успяла успоредно за нещата, които сама си постигнала, плюс популярността от половинката ти и средата, в която си, да
оправдаеш очакванията и да се справяш точно по този начин, докато много популярни личности тръгват не до толкова достоверно. Какво ти е професионалното мнение за популярните личности, които фейкват, да кажем, съдържанието, което публикуват, които се държат кофти? Защото ти и през писанието имаш достъп до доста такива ситуации. Да. Никой не мога да съдя. Аз не би го направила, но пък... Тук според мен не е само този тип хора, не го правят само заради социалната си мрежа, хората да ги видят, нали, в най-красивата им FaceApp форма, примерно, и там други приложения. Тук вече става въпрос, когато е прекалено, за някакви вътрешни проблеми. И аз със семейство, и аз със самия себе си. Сега това как ще излезе, не знам, но да. Ако не можеш да се възприемеш такъв, какъвто си в огледалото, разбира се, че всички винаги се стремим да сме по-добри, по-красиви, но все пак има някаква граница и за мен е тъжно, ако до някаква степен се прекалява с преправенето, пренаправенето, идеализирането на някакъв образ. Това означава, че ти тотално не можеш да възприемеш себе си такъв какъвто си. Аз съм имала случаи, в които изпращам готови кадри, преминати през обработка от професионален фотограф и въпросната дама или дама по-често, мъжете май още не са чак така. И ми се е случвало да ми се връща с поправка мината през едно от тия приложения, които са по телефоните ни, нали, за обработка на лице. Кадър, който е обработен от фотограф. И професионален гримьор, фризьор и всичко това остана. За мен, нали, това предполагам, че е пример за въпроса, който ме питаш. Това за мен означава, че този човек тотално не се възприема и има някакви сериозни проблеми, върху които е хубаво да поработи с някой. Но това е болест, защото виждаме го навсякъде, със съжаление. И то се котира, това се показва често, но пък отново от розовата призма вече виждаме и много популярни личности, не само в България, но и в световен мащаб, които говорят точно за тази истинност, тези несъвършенства, които всъщност са красиви и се опитват, според мен, да наложат тази тенденция на това да сме себе си, да не ни е страх да се покажем такива. Имаш ли някакъв такъв образ, който те вдъхновява или ти е идол? Идол звучи много, не знам, мен ми е малко клиширано, но някакъв човек, който може да дадем за пример в това отношение, който ти толерираш. Айде. Ползваме тая дума. Има много, които ги така, дори в социалните мрежи си ги следвам. Сега не се сещам точно за име, но да, мен ме мотивират такива хора, които показват. Нямам точно име, не мога да ти дам. Всъщност, знаеш ли, че според мен ти вече си се превърнала по някакъв начин, идол не, но във вдъхновение за много млади момичета, красиви, които имат възможността или поне се насочват към този път, който ти си избрала, защото ако трябва да сме честни, резултатът е неочакван според мен за пътя, по който си минала, но въпреки това стъпка по стъпка звучи малко като клише за малко момиче всъщност. Повечето момичета искат да бъдат на красиви места, да са на корица, някой да се погрижи за тях, да бъдат видими. Нали? Това всичкото е страхотно. Обаче има ли нещо, с което смяташ, че можем да бъдем полезни на тия момичета, които са насочили по сходен на твоя път? Дали с моделството, дали с бюти и фешън, да им дадеме съвет от човек, който е преминал вече през тая месомелачка, защото тя е месомелачка всъщност. Тя е, да. Колкото и клиширано да звучи, наистина всичко става с работа. Никой не ти е длъжен за нищо и
по-скоро това да разчиташ на себе си, на собствените си възможности, да развиваш това. Аз до ден днешен не съм спряла да се развивам, да уча и от малка. И смятам, че точно това, че разчитах на собствените си възможности и на мен самата. Защото вие си представете, аз съм на 13 години и все едно съм така една кукла, образно казано, която я хващат от малкия град, където нищо не се случва, и я слагат в един свят, който е... Веселителен парк. Да, тотално някак ролър костър, пълен. И може би ако тогава не бях съумяла да съм себе си и да запазя по-скоро себе си, защото себе си какво значи? Аз още се меня. Не смятам, че съм намерила аз конкретно това съм аз. Аз мисля, че това е процес, така или иначе. Да. Но взимайте, грабете от живота, разчитайте на себе си, но не спирайте да се развивате както интелектуално, физически, всякак. Защото в края на краищата красиви жени има много. Така може всички да ги наредят. Но и кастинг агенциите, и въобще в сферата, в модната индустрия, примерно ако отидеш на кастинг, има 100 като тебе красиви. Нали? Но те ще вземат този, който по някакъв начин ги с нещо впечатли. Екстра, да, защото разбира се, там вече го има и момента за конкретната кампания, търсят конкретен типаж, не трябва нещата да се взимат много на сериозно. Ако получиш не, това не означава, че си грозна. Означава, че просто не си за този ангажимент. Но ви, че вече си го осъзнала, защото съм сигурен, че... Минава процес, да. Имало е и има и в момента момичета, които се чувстват едно, някой ги унищожава най-вероятно, като получат първите аз плаках. Аз плаках, прибирам се от първите ми кастинги в чужбина и агента ми звъни и ми казва, не те одобриха. Майко, какъв рев беше, и той стоеше и ми обясняваше, Евелина, безпокойно, момиче, просто не е, че не си красива, не е, че не ставаш, просто не си за тая кампания. Кампанията не е твоята, да. Но не е само до това дали си за кампанията или не, трябва да имаш индивидуалност и все пак да ги впечатлиш тия хора с нещо повече, освен красотата ти. Защото красотата е плюс, понякога и минус. Разбира се, ако някой ме пита, помагало ли ти е това, че си красива? Естествено, че ме е помагало. Да, помагало ми е доста пъти, но често и хората са такива пренебрежителни, защото виждат едно така високо стройно, хубавичко момиче и смятат, че това е. До толкова, смисъл. Фър, и толкова. За съжаление, вярваме, че Господ като дава само на едно място, а не е някакси равномерно на да, но тогава пък е интересно да се докажеш. И да покажеш, че всъщност зад това, което вижда дадения човек, стои нещо друго. Така е. Интересно. Какво предстои на Ивелина от тук насетне? Предстои ми сватба. Добре, това е голям момент. Да, иначе професионално ни предстоят много интересни неща с Грация и с Ева. Миналата година, ако мога да спомена, от това съм горда вече. Айде да кажа какво съм горда. Миналата година, всъщност Грация България беше първото модно списание, което направи корица изцяло с дигитални дрехи. Свързахме се с DressX, това е една американска компания, те също имат ап и те са първите на пазара, които изкараха тези NFT-тата, цялата там метавселена и всичко останало, и всъщност чрез тях имахме и корнер на събития, където хората можеха, български дизайнери, вкарахме 10 български дизайна в платформата, където са огромни брандове, като на всички познати Гучи, Прада и т.н. Имаше и български дизайни, които бяха в платформата. Гостите ни можеха да ги пробват на живо с такава стена. Беше супер готино и всъщност ние направихме първата корица с дигитални дрехи. Никой не го беше правил до сега, колкото и да е странно, но не го бяха направили. Но с това съм горда. Отзад, с това съм страшно горда, че успяхме да го избутаме този проект и да се получи.
Сега следват още доста иновативни неща, които сме подготвили. И така, иначе с приложението също продължаваме да го развиваме. Ще вкарваме още нови функционалности. Надявам се да продължаваме да имаме и възможността да взимаме конкретни случаи, които да обслужваме. И така, в личен план ми предстои сватба. Това май е най-вълнуващото и то е сравнително скоро всъщност. Да, август месец. И общо взето ще е много интересна година. Ами, запазваме си правото тогава да ни дойдеш пак на гости. Аз с всички, които идват, се пазаря предварително, за да съм спокоен, че така, ще имаме... заснето е. Имаме го документирано, така че да. В момента, в който имаш нови любопитни неща около тебе, наистина ще се радваме да дойдеш. През това време обаче, аз тук съм дядо Коледа и от нашата домакиня Никол, ние снимаме в галерия Никиото Дистрикт, заповядай. Това ми е едно от любимите места, страхотно красиво е, просто невероятно е, което ми напомня, че Николче ще трябва да снимаме нещо скоро тук модно. Ето, значи Никол да се готви. Може ли да видя какво има? Разбира се. Че аз съм като децата, нетърпелива съм. Ау, много яко! Това ще се го сложа още днес. Така. Супер. Мерси Радвам много. се, че ти харесва. Благодаря за поканата. Много ми беше приятно да си говорим. За мен също. Както казахме, чакаме те пак. Затварям днешния епизод, като благодаря специално и на Лосо, които направиха страхотната декорация за нас. Ако все още не сте ни последвали, можете да го направите в социалните мрежи и на линковете по-долу.